Голи са без книги всичките народи, понеже без оръжие не могат с врага на нашите души да се сразят. Младите народи почти всичко върви по-скоро по подражание, отколкото по систематично изследование. Много пъти най-добрите, най-нравствените начала са взети наопаки, разбрани накриво. Стига толкова спадание, що е спал България доволни векове. Хубава си, моя Горо, миришеш на младост, но сълява сърцата ни само с кръв и жалост. Който веднъж те погледне, той вечно жалее, че не може под твоите сенки да изтлее.